И здравейте, приятели! Днес ще играем на Geometry Dash и ще се опитаме да минем едно от най-трудните, най-лесните екстрим, не се сещам каквито нива, което е Dash. И така, хора, нека започваме. Да знаете, хора, че съм доста слаб и ако го мина, това ще е първото минато ниво, защото аз не се занимавам с лесните нива, просто тръгнах с най-трудните и да. Затова, хора, моля без хейт и просто ако не ви харесват видеята, просто get out. И да, хора, сега ще логинна. И хора, също така, ако ви харесва това, което снимам, моля ви оставете по един лайк и се абонирайте за канала, защото ако направим 10 лайка, ще направим влог с един приятел как караме колела, който също има канал. Ако искате, може да го последвате. Неговият канал се казва PWR Games. Ще го изпиша на екраните ви отгоре. Също така, ако стигнем 15 лайка, ще ви разкрия локацията ми. И ако стигнем 50 абоната, правя фейс ревю. И така, сега let me lock in. Добре, не може да съм толкова скарам. Не, хора, казвам ви, не може да се толкова скат. Не може просто. Просто това е невероятно сакато. Как ще умра, хора, казвам. Да, аз знам всичко. Просто аз съм Баба Ванга. И добре, хора, сега ще ви оставя с видеото да го гледате. И така, чао. И така, хора. Какво? Буквално това минаваше. Защо? Добре, хора, оставам ви. Право, ще се опитам да локина.
Добре хора, сега ще остава да го потренирам. Добре хора, сега ще го оставя малко да го подсъкам и да. Как? Не хора, ще крашаутна. Ще рейдж квитна. Майко мила. Добре хора, сега правя последно опит и не знам сигурно. Мой! Хора, чакайте, може да го бием? Може да бием? Мой хора! Хора, може да го бием. Май го бием хора. Хора, чакайте. Мой! Хора, бихме го хора! Браво на нас! Хора, много ви обичам. Оставете лайк, коментирайте и аз съм казал, че ако стигнем там 10 лайка и да, абонирайте се с камбанката, много ще ми помогнете с това и съберем 50 абоната, ще почваме да стримваме малко по малко. И така хора, чао! До нови срещи!